Здравейте, уважаеми зрители на B1B Action TV. Включваме се пряко от стадион Корабостроител под Аспарухове мост във Варна, за да проследим двобоя, един от най-интересните от 18-я кръг на елитната ни юношеска футболна група между отборите на Черноморе и Берое. Съдия на тази среща е Красимир Кръстев от Шумен, първият асистент Мирослав Симеонов от Варна и неговият съгражданин, вторият асистент Цветомир Колев, делегат на Българския футболен съюз Милен Христов от Шумен. Ето и главните действащи лица от отборът на Берое Стара Загора в изцяло тъмен черен спортен екип. На вратата с номер 1 Радостин Георгиев. Пред него полеви играчи 11 Сафет Ферал, 4 Николай Йорджев, номер 6 капитана Стоян Вергиев, 3 Пламен Пенев, 7 Галин Пенев, 8 Стоян Иванов, 19 Мартин Маринов, 77 Иван Георгиев, номер 70 Никола Маринов и 9 Ангел Генчев. Наставника Атанас Рибарски ще разчита на резервната скамейка на вратаря Константин Чолаков с номер 23, 26 Георги Маджаров, 27 Пламен Крислов, 10 Банислав Ботев, 14 Денислав Вълчев, 73 Атанас Йорданов и 21 Димитър Спасов. Домакините от Черноморе в традиционния си зелено-бял екип. На вратата с номер 33 Стефан Петков. Пред него номер 17 Кристиян Парашкелов, 4 Даниел Стоянов капитан, 5 Росен Стефанов, 22 Мердин Адем, 10 Калин Георгиев, 8 Павел Георгиев, 11 Мартин Милушев, 96 Радослав Златев, номер 77 Светослав Николов и 20 Пауло Пасков. Наставникът Мартин Христов на домакините, само с 5 резерви, на вратата Димитър Иванов с номер 1, 21 Златин Станков, 13 Алекс Секло, 24 Димитър Алчев и номер 7 Иван Иванов. Току-що чухте и първия серийски сигнал. Аз съм Красимир Николов, а до мен мой гост коментатор. Изключително ми е приятно да кажа добре дошъл на нашия пункт на рожденника Тодор Каменов, който въпреки натварената си програма успя да отдели няколко минути за нашата B1B Action TV. Започна двобоя. Господин Каменов, какви са очакванията за този интересен двобой? Може би най-интересният от този междинен кръг, 18-ти в елитната юношеска група до 19 години. Добър ден. Благодаря за поканата. Добър ден на всички зрители на B1B. Надявам се да стане един добър матч, в който се срещат два от водещите отбори в елитната група до 19 години. И се надявам за нас и за зрителите да стане един добър двобой и по-добре да победи. Въпреки че си наставник на 17 годишни юноши на Черноморе, предполагам имаш поглед върху развитието на двобоите в 19-ти кръг. Отборът на Черноморе е така един от водещите отбори, малко след призовата тройка. Берое също е само на точка за тях. Местата в класирането говорят ли нещо поне като статистика? Да, имам наблюдение. Смятам, че двата отбора на Черноморе и на Берое са от водещи 5-6 отбора в групата, които се включат в разпределението на медалите. И вече в зависимост от това, кой ще покаже по-голямо постоянство до края на първенството, ще бъде по-напред в класирането. Така, видях, че имаше възможност да разговаряш с наставника на Бероята на Сребарски преди началото на двобоя. Така, изпусна ли се нещо пред тебе като от кухнята? Ние се познаваме доста отдавна. Така, не сме говорили точно специално за матча. Пък едва ли ще каже преди мача някои, ако имат някои тънкости, знада, която са подготвили. Да, едва ли има треньор, който не излиза за победа, то да, това е ясно. Да, това е ясно, наистина. Така и в отбора на Берое, и в отбора на Черно има доста момчета, които участваха в подготвителния период в мъжките отбори. И сега да отбележим, че доста явна засада, така маркирана своевременно от първият асистент, така че няма попадение. А отборът на Черноморе само с 4 поливи играчи като резерви. Така според теб, доста кадрови проблеми явно за Мартин Христов. Да. Има и контузени футболисти, има момчета, които са ангажирани с мъжкия отбор. Но общо взето в елитната до 19 години винаги има такива проблеми. И за нас винаги е било по-важно да имам момчета, които се включват в мъжкия отбор. Така че не е проблем това, че има само 5 резерви. Важното е тези момчета, които са на терена, да се вложат на 100% и да покажат своите качества. Естествено да играят и за победа. Така смяташ ли, че по-предпазливо може би ще започнат двата отбора, доколкото ги познаваш? Според мен, да, нормално е да има така малко разузнаване. Все пак това са два от водещи отбори. И
нормално е да има така по-препазливо, да се така разучат в първите минути. Дали макар, има... че се познават доста добре, едва ли мога да се изненадат с нещо? То винаги има вариант как да се получи някаква изненада. Се надявам с така течение на времето, темпото да бъде по-високо и да търсят победата и двата отбора. Така, ако се върнем към резултатите от предишния кръг, отборът на Черно море според мен с доста така ценна точка като гост на друг силен отбор Славия. Един на един, предполагам, знаех, че се играе трудно срещу белите. Ами Славия също са от отборите в първата шестица, които са от водещи, които имат така добър отбор и те също са в борбата за разпределение на медалите. По принцип отбора на Черно море също имаше проблеми от към бройката на състезателите за него матч. И така като резултат по-скоро е добър за отбора. Отбора на Берое, макар че доколкото разбрах, така нелепо и нещастно е загубил като домакин от Локомотив Пловдив с 1-2. Ами да, и с разговора, който проведах с Атанас Ребарски при мача, точно това обясняваше, че тотално са надиграли отбора на Локо Пловдив, но с две индивидуални грешки през второто полувреме са допуснали обрат в мача. Нормално е в тая възраст, момчета понякога правят така грешки, които не са присъщи за мъжкия футбол, но са важното от тези грешки да си вземат нужните поуки и да не ги допускат. Така, Мартин Христов няколко пъти вече като гостуваше в студиото сподели, че най-важната му цел е не класирането, а отбора да израства и да успява да пласира повече играчи за мъжкия тим. Предполагам, че така е однаквена методиката и в школата на Черно море. Ами да, и в нашата школа, така доколкото съм запознат и в школата на Берое, пък и в повечето водещи школи, основното е да развиваме индивидуалните качества на момчета и по възможност някои от тях да влизат в мъжкия футбол. Класирането е следствие на добра работа на самите момчета, на целия отбор. То е следствие на това какво качество има в отбора, но не е най-важното. Най-важното е да се виждат момчета да влизат в мъжкия футбол. Не, добре е първо да си шампион и да няма нито един от отбора да играе мъжки футбол. Така че надявам се във всички школи това да е основната цел, да се изкарват футболисти. А класирането е един бонус за тях. Значи са били постоянно и през целия сезон имат нужните качества за развитие в мъжкия футбол. Все пак да споделим, че както вече говорихме, освен че това не е най-важното като цел, два набора са в момента в Черно море, доколкото знам. Така успяха ли да направят добър колектив? Ами да, по принцип вече от 4-5 години в нашата школа старша възраст имаме само един отбор, в който се събира два набора. И винаги има така в началото един период, в който трябва да се комплектова отбора, да се напаснат характери, но мисля, че този период е преминал в отбора. Момчетата се познават, изиграха доста мачове заедно. А и в тая възраст вече една година разлика не е съществена. Играе този, който показва по-добри качества, по-добро старание и в тренировките, и в мачовете. Без значение от кой набор е. Дали от по-големия, дали от по-малкия. Така, изминаха вече около няколко минути от началото на двубоя. По-точно 8 минута от началото на срещата. Благодарим и на нашия асистент тук на коментаторския пулт. Според мен добро време за игра. Така, въпреки че си появи вятър и така облаци, надявам се всичко да бъде нормално. Според теб са добри условия за спектакъл, така, да се двата отбора. И температурата е добра, и няма слънце, така време е само за футбол. За футбол, да. Така, както и казахме в началото, едва ли ще се хвърлят толкова по-смело и агресивно напред. Може би първото по време, както и ти каза, по-разузнавателно и предпазливо ще гледаме позиционна игра. Ами да, на този етап, времето, което измина, наистина двата отбора играят малко по-предпазливо. Както казваме, ние така се
дебнат за кой ще направи грешка и евентуално да се възползват от тях. Като схема на игра, видиш ли някаква изненада и в двете 11 торки? Определено ние си играем по схемата, която така е, играят и мъжкият отбор, което е изискване в нашата школа, отбора на старша възраст, да играе в схемата, в която играят мъжкият отбор. Отборът на бюро играе 4-0-4, но така, общо дето те повечето срещи, докато съм ги гледал, играят в тази схема. Нищо изненадващо в схемите на игра на двата отбора. Така, преди малко споменахме, аз и с Мартин Христов и с Дани Моралес и с Мечо Телкиски говорихме предния кръг. За първи път от доста време елитната ни група, макар и вече понамалява след отказването на Верея и на Марек, на доста голямо разделение между първите 7 и втората седмица. Много голяма разлика, като говоря и друг път е имало, но сега много явно. Със сигурност това не се отразява много добре. Ами да, тук от няколко години в елитната до 19 наистина има отбори, които са доста така като качество по-назад от водещите 7-8 отбора. И може би футболният съюз трябва да помисли върху това нещо, но пък така е структурирана групата, че тя имаш предвид като вариант да има повече отбори, ако някой не успее да завърши сезона или... Ами, то варианти има различни, но става просто да няма такава разлика в качество на отбори в групата. Все пак се води елитна група, но пък от друга страна тя е така е структурирана, че има изпадащи, има влизащи, които трябва да станеш първенец в зоната, за да можеш да участваш в бараж за влизане. И просто влизат такива отбори, които, така, по мое мнение, без да ги обиждам, някои отбори не са на ниво елитна група. Да, доколкото говорихме и с Вили Вуцов, така, твой колега и госкоментатор в първия двобой, той заяви, че това зависи от клубната политика на ръководствата, които влагат на места повече средства, повече желания, така и труд, докато в другите е просто, не казвам обемания номер, но така, като личи по задължение. Ами, не мога да комерен. Коментирам аз в другите школи как се процедира, но при нас нещата така са структурирани, че се държи много на елитните групи, на участието в тях, тъй като това е един бонус за момчета да участват в първенство близко до мъжкото, с пътувания, режими, както мъжкият отбор, това са неща, които трябва да свикнат, отделно с отбори, които са на така добро ниво, тъй като в нашата зона, която е сериозна, нямаме такива противници и така се явява безмислени мачове. И за нас това е, според мен, е едно добро решение на Футболния съюз да има такива три елитни групи, в където да играят елитните отбори с мачове сериозни помежду си и само по този начин се израстват децата в мачове, които имат съпротива, надиграват се и с по-добри отбори. Това е пътя. Така, само за момент тук вече след така, по-спокойното начало да отчетем първи пряк свободен удар за Берое в тази 12-та минута, ако не се лъжа. И да видим сега изпълнението. Точно така. Номер 8. Стоян Иванов, ти каза, че можем да обърнем внимание на някои момчета от Берое. Има ли така? Ами да, така по справиха се тук, информацията. Да, и имаше възможност за контра. За контратака, но успяха да е прекъснат отбора на Берое. Така има момчета от Берое, номер 6 Стоян Вергиев, номер 8 Стоян Иванов, номер 77 Иван Георгиев, номер 70 Никола Маринов, които са момчета така изкарали повече от 20 дена в подготвителен период с мъжкият отбор. Едно момче, което е в резервите, Георги Маджаров също. Предполагам, че са момчета, които така са с добри качества, след като са били поканени от старшето на Берое да водят подготвителен период с мъжкият отбор. Ако говорим за Черноморие, така поне ще издам на зрителите, вече матча започна, не е така тайна. Пауло Пасков е имал някакви здравословни проблеми. Виждам, че започва обаче титуляр. Ами да, вчера е имало така нелепа ситуация, стъпване на криво, но явно се прецени, че не е толкова сериозно. Надявам се така да издържи в целия матч. Така, доколкото гледам. Да, в момента той се бори за топката, мисля, че така, или стиска зъби. Да, просто за сега не си личи, че има проблем в глезена.
така, като гледам двата отбора, като така, структура физически, мисля, че отбора е така малко на Берое са по-здрави играчите физически. Не, че има някакво значение, но при единоборствата може би. Да, така като гледам и защитата, е централния нападател доста по... като физика, по-високи момчета, по-здрави, но това не е винаги гаранция, че ще имат предимство от това нещо. Така, докато все още няма интересни положения през двата отбора, докато се проучват, да кажем, че B1B Action TV в утрешния ден ще предава още два двобоя за любителите на детско-юношеския футбол. У нас от 10 часа ще предаваме двобоя на 15-годишните моряци срещу отбора на Витоша 13, а от 12 часа. Сега обаче ето една добра атака тук, добро центриране. Тук закъсня ли според теб нападателя на Черноморе или защитниците се справиха по-добро? Центрира Кристиан Парашкелов, просто Радослав Златев беше малко по-напред в ситуацията, топката дори е зад, зад него, така доста трудно по труден начин се опитва да отиграе, не може и за съжаление не можахме да се възползваме от тази ситуация. Мисля, че Черноморе има така добри комбинации при статични положения сега, да видим. В принцип, да. Не особено добра намеса на вратаря Георгиев, но нямаше кой да изпълни. Да се довърши мисълта, че продължава атаката обаче на Черноморе. Сега капитана Стоянов имаше възможност тук Георгиев да стреля. Позабави се, като и сега го затвориха. Засада. Да завършим все пак, че U17 ще играят утре срещу Сокол Марково 12:00, така че нашия гост коментатор ще бъде на резервната скамейка срещу нас. Ще видим кой ще го замести. Няколко думи за този двобой. Какво да очакваме от отбора на съперника на Черноморе? Сокол Марково? Определено така неприятен отбор, който физически доста така здрави, високи момчета. След вас в класирането е гледно, пък и Черноморе, така бих казал, да. Не съм свикнал с треньор Тодор Каянов, отбора на 7-8 позиция. Да, така изграхме един колеблив първи сезон, но се надявам втория сезон да сме си изкарали нужните поуки. Така тръгнахме добре в първенството с две победи в първите два мача. Специално за отбора на Сокол, доста неприятен като игра. Особено там. Да, особено в Марково сега е доста трудно. И по принцип отбор, който играе така доста затворен, с високи здрави момчета, които играят цяло на такива дълги топки. Неприятен отбор. Доста особено играе, така трудно се нагажда. Крив отбор, да, както може да кажем. Но се надявам с нужната концентрация в момчета да победим утре в матча. Има ли някакви кадрови проблеми, така, доколкото може да издадете? Не, за сега нямаме. Имахме едно момче, което беше 1-2 дена с вирус, но днеска тренира и мисля, че всичко ще бъде окей за утре. Доколкото знам, че седиш и U15, така, там как се представят? Мисля, че също са добре в класирането. Да, също така. Първата половина. Добре играе, добре се представят. Също тръгнаха с две победи втория сезон. Така, надявам се и те да се представят добре и да победят и те в утрешния матч с Витоша 13. Тук трябва да уточня за зрителите на B1B Action TV, че питам Тодор Каменов за U15, тъй като двата отбора пътуват в пакет, не само Черноморе, и други отбори го правят. Просто 15-ките играят преди 17-ките, 2 часа и гостуване са заедно, да. Така че заедно вървите в комплект. Да, в повечето отбори, мисля, че около 9 отбора сме, които имаме представители в двете елитни групи и тогава винаги сме заедно. Играем един след друг двата матча. Вече когато са отбори, както примерно следващия кръг ще гостуваме, ние пътуваме в София, 15-ките ще бъдат в Плевен. Там отборите, където имат само по един отбор в елитна, дали 15, дали 17, тогава сме на отделно. Така че имаш наблюдение. Сега така, надявам се, усещате тук и от ветъра в слушалките, увеличи се тук, но надявам се да ни повлияе на нивото на играта. По принцип винаги на стадион Корабостроител така си е ветровито. Покай канала винаги е леко подухва, да. Мисля, че за момента игра в центъра, няма някакви интересни положения. Имаше едно положение за Черноморе, така Павло Пасков трябваше може да понатисне малко. Да, определено. Но спокойни са и двамата треньори. Виждам, че и Рибарски и Христов са седнали, така, което ме
Поне ме очудва до момента. За момента темпото не е много високо, да, може би наистина така доста предпазливи двата отбора. Така, без особена преса, малко повече на позиционно, на разчитане, очакване на някаква грешка, която да се използва. Надявам се с течение така на времето, което минава, да малко по-смело да тръгнат отборите, за да стане по-динамичен матч. Да отбележим, че не са забележими съдиите, което е добър знак до сега до момента, не е накъсана много играта. Ами то няма и ситуации, в които да е излишни единоборства и нарушения, така че на този етап наистина са незабележими. Имаше едно нарушение, ми направи добро впечатление, че след като и двамата влязаха доста остро, след това си подал ръка, се извиниха и това означава, че все пак има фейерплей и така уважение между съперниците. Ами, да, така трябва да бъде. Все пак тези момчета трябва да се научат, че трябва да има уважение както вътре в собствения отбор, така и с противниката, и като и те са момчета, които искат да се развиват, да играят професионален футбол. Да, наистина трябва да има агресия, трябва да има единоборство, но всичко трябва да е в рамките на правилата и за топката да няма нарушения, които са с цел на контузване на създател или нещо такова. Поне ние в нашата школа така ги учим, така ги възпитаваме. Сега първи точен удар да отбележим тук за Берое. Ако не се лъжа, 77 номер, Иван Георгиев да стреля. Да. Така, хубав удар и добра намеса на вратаря Петков. Имаше време за реакция. Да, леко. Имаше така от доста голямо разстояние и имаше време и за вратаря Петков да реагира адекватно. Така, аз ми харесва една мисъл на Мартин Христов, че футболисти не знам колко ще станат, но важно е да станат хора. Да, и това също е важно като възпитател на цяло на треньорите. Ами да, така е. Наистина футбол е доста жесток от един отбор от 22 човека. Ясно, че не всички ще влязат да играят в мъжки футбол, но важно е да ги възпитаме, да са хора, да са дисциплинирани, да се уважават. Това ще им помогне не само в футбола, но и в живота. И ми хареса една мисъл на Вили Буцов, който каза, че нали, всички отбори са комплектовани от два набора и за по-големите това е де-факто няколко месеца им предстои преди да се реализират билото в мъжки отбор на Черноморе или в някои други отбори, в Б или в втора или трета лига, докато за малките все още има шанс така да надграждат. Така, смяташ ли, че сега с нашите телевизионни излъчвания така може да има по-голямо наблюдение върху тях и останалите да се реализират, както се казва? Ами да, това е наистина много добра инициатива, в която особено момчета, които не успеят да подпишат с мъжките отбори, както се казва, ще бъдат на пазара да ги гледат и други отбори и естествено, ако играят добре, да се реализират в отбори и в А група, и в Б група. Наистина това е похвално да се предават тези мачове, тъй като да, ние момчета, които ни подпишат долу, се опитваме да им помагаме чрез наши контакти, връзки, но друго е, когато един треньор има възможността да изгледа мачо и да види. И сам го е набелязал. Да, много по-лесно става и за самите треньори, които се ръководят мъжки отбори в и в Б група, и в втора лига, и в висшата лига. Така, 23-та минута, ако не се лъжи от началото на двобоя. Така, получавам уверение, че съм точен с минутите. Така, вече първото полувреме е наполовина, така преполовено. Нищо конкретно не можем да кажем. Ами, да, загадка е още. Сега обаче... Сега има ситуация така... Хубав авантаж от страна на главния съдия. Да, едно единоборство, което просто Мартин Милушев не беше така готов да се възползва от отворената ситуация. Отново ъглов удар. Как гледам, че винаги има втори играч до това, част от вариант за изтегляне на съперник ли? Различни варианти на изпълнение на засада, сигнализира страничния съдя. Явно колегата има различни варианти на изпълнение на ъглов удар и избират спрямо ситуацията най-подходящи. Да, както казахме преди малко, добре се справя така в защитен план, специално на статичните положения, по-високи са играчите на Берое.
поне на този етап. Трудно може да се получи, но ситуация, разбира се, както се получи при другите. В футбола, в съвременен футбол обикновено статичните положения са доста силно оръжие и все по-важни стават. И много важни, да, особено на такива, особено като днешния матч, в който са равностойни отбори, където така откриването на голови ситуации е по-трудно и определено. Но в много случаи в такива матчове се решават точно от статични положения. Така, само докато говоря и на няколко пъти вече ме опровергаха и Мартин Христов и Рибарски, така по-нервно взеха да крачат край тъч линията. Явно не са това, може би, указанията, които са дали. Ами, възможно е, да. Не вярвам да са дали указания така да толкова предпазливо да играят и двата отбора, но се надявам, може би, след анализите на повремето, нещата ще бъдат по друг начин. Така, и ние се надяваме, все пак искаме и повече попадения, дали поне едно до почивката. Макар че най-добре си знаете каква тактика са извадили и двамата треньори. Няма как да разберем. Поне от това, което виждаме до момента, наистина, както и ти каза, предпазливо и позиционно се изчакват да сгреши някой. Да, общо взето се изчаква някоя грешка и да се възползват от нея. А като гледам, Мартин Христов няма и много опции. Златин Станков, Алекс Цеков, Димитър Ралчев и Иван Иванов. Така като позиции... Ами, общо взето, Златин Станков е десен защитник. Алекс Цеков също е така дефанзивен халф. Димитър Ралчев е защитник централен. Общо взето в атака няма много опции. Иван Иванов е атакуващ футболист, но той е за първи път е в групата след доста дълго лечение на контузията, някъде около 6-7 месеца. И определено не е готов още да влиза в игра, но наистина опции такава за Мартин Христов в фаза атака почти няма. Да, това явно е проблема, може би, в нападателен план. Варианти няма и тези явно, които започваш, ще трябва да... Да, ами то е така и тъй като централният нападател, който беше първия сезон така подписа договор с мъжете и в момента е на разположение на Илиян Лиев. За Денислав Ангелов. Денислав Ангелов, така другият такъвш футболист Велислав Василев, който също тренира с мъжете, е контузен. И затова и има малко така проблеми в атака, където няма опция за евентуално за промяна в самия ход на матча. Така и в предишното ми пряко предаване на ЦСКА Левски от Панчарево и двамата треньори Теокийски и Морале споменаха, че не винаги са много наясно, в последния момент разбират кои играчи ще отидат при мъжете. Това предполагам влияе със сигурност на схемата. Не знаеш до последно на кого ще разчиташ. Ами, това най-добре може да каже Мартин Христов, но общо взето и той го потвърди, да, че е трудничко. Но пък нали целта е това? Това е така, но пак казвам, по-важното е тези момчета да им се дава шанс в мъжкия футбол. По-хубаво това е един треньор да види момче, което е тренирало да играе в мъжкия футбол, няма. Отколкото да стане шампион и да няма нито един в мъжкия футбол. Така че това не е целта и пак казвам, да, проблем е в самия матч, когато нямаш опции, но по-важното е да виждаме такива момчета в мъжкия отбор. Сега, според мен, една не много обмислена постъпка на Калин Георгиев, който фаулира играч на Берое. Така, минутата е 28, пряк свободен удар. Така, очакваше да има директен отстрел или по-скоро центриране? Мисля, че не, тъй като разстоянието е доста голямо. По-скоро центриране, където ще търсят така влизане на скорост. По-високите футболисти на Берое. Да видим, предполагам, че добре сте наредили в моряците в зелено-бяло. Е, по-скоро беше подаване към вратаря Петков. Да. Сега обаче той не внимаваше, имаше играч зад гърба му. Ми две центрирания до момента не много убедителни и двамата вратари. Не знам качеството на Георгиев. Не, още за вратарите, по принцип, когато нямат работа. И се отпускат. Когато се наложи един път да се намесят. Така че надявам се да се концентрирани, да не губят тази концентрация, за да допуснат някой елементарна грешка. Тук трябва да отбележим, че има специален треньор за вратарите, който се занимава с тях, който преди малко мина от тук. Няколко думи да споменеш и за него.
Да, Неделчо Добрев, който се занимава с вратарите в школата. Вратар, който е пазил доста години, така с нужния опит и качество, и той се занимава индивидуално с работа с вратарите. Сега добра атака на Черно море, но завършващия пас отново не бе. Да, центрирането не беше добро. Мартин Милушев, когато от малък следя неговото развитие, да, в принцип беше един от много таланти там. Ами, по принцип да, той е от футболисти, които така чисто футболно, като техника. Поизрасна и физически получи. Да, имаше един период, в който беше произостанал чисто. Сега малко закъсня тук сирийския сигнал, но пък ето първо добра възможност за Черно море. Има ли добри изпълнители в състава, да, за пряк свободен? Да, по принцип имаме добри изпълнители. Надявам се да му се получи удара. Мисля, че Павел Георгиев, ако да, не се лъжи, той отбеляза и победа на гол срещу Локомотив Пловдив, и пак от сходна позиция. Пак от пряк свободен удар, мисля, че беше. Ами, мисля, че да. Така, много внимателно се наглася топката. Надявам се, че вятъра е неориентиран. В смисъл няма как да помогне или да... Такова виждате на вашите екрани, така доста... Не, той ще е изпълнител, той със сигурност. Да, така, както са застанали, предполагам, че има директно обстрелване на вратата. Доста така компромисно сегата се обяснява. Мисля, че са на точно на 9 метра. Ами, общо дето в момента обяснява това да не се дига ръката, тъй като стената е в рамките на наказателното поле и може да, ако се дигне ръка и се удари, трябва да свири наказателен удар. Точно в стената стреля обаче. Този път не му се получи явно фалца. Да. Все пак продължава атаката на Черно море. Мисля, че така добре са наредени на линията на засадата. Отново нарушение. Ето това по принцип не ми харесва. Номер 11 от Берое сега в случая. Ферал доста бурно реагира. Мисля, че така, ако гледат, надявам се, гледат по-западноевропейски футбол, при такава реакция... Ами, да. По принцип не е желателно, тъй като... Знаем, че горят в играта, но все пак. След като е свирил съдята, няма как да промени, дори и да е сбъркал. Но в случая има нарушения и типа нарушения, които така са доста ненужни, когато човека е с гръб, да се прави фаул. Тъй като всяко едно статично положение е ситуация, в която може да бъде отрязан гол. Сега мисля, че смениха начина. Не особено добре излиза вратаря. Боксира се пак, но продължава още една изсипана топка в наказателното поле и не води до нищо. Сега да видим, да. Мисля, че беше в засада и... Втори гол, който наистина има засада. Да. Точно това исках. Твоето мнение тук. Малко. Росен Стефанов, тази 32-а минута, прати топката в мрежата, но имаше засада и... Ами, вече ситуация така... Да. Защото Беро е доста добре изтегля след... Следва топката, изтегля цялата линия на защита. Така от нападателите на Черно море малко по-бавно изтеглят и затова се получава. Трябва да се оглеждат по-често. Ами, по принцип те трябва да се изтеглят с защита и след паса тогава да тръгнат отново напред, но и в двете ситуации така... Значи можем да кажем, че това е един от козовете на Берое в дефензивен план? Ами, не само на Берое, това е по принцип изискване на всяка една защита, когато се изчисти топката, да се изтегли максимално напред, за да няма обратен пас, който да остане топката в наказателно поле. Добре смени посоката сега Мартин Милушев и тук отлично ми за Златев. Да. Добре върна и към дуспата, да видим ще има ли удар. Засуетиха се тук и пропуснаха момента. Не можаха да. Само корнер, да, можеше и по-добре като вариант. И определено можем да кажем, сега не ги броя точно колко са ъгловите удари, но са доста повече в полза на Черно море. Сега виждаме, че главният съдия Красимир Кръстев явно ще така направи една официална забележка на Атанас Рибарски. Не видях дали има някаква реакция от него. И аз не можах да видя, но явно нещо е коментирал, за да го първа преди. Аз поне мислих, че на U19 и 17 не се случват такива. Случват си явно, да. На всяка се случват, нормално е. Ние тренировачи също сме така
влизаме, както се казва, в матча и понякога реагираме. Сега да ми изпълнението отново на Милушев. Добро изпълнение, но отново няма. И отново съдийски сигнал. Виждам, че Рибарски вече изпрати играча да загрява. Плавам явно не е доволен, може би на почивката ще видим корекции в неговия състав. Мартин Христов с така минорния си избор явно не рискува. Все още да. Плаща, да. 33-та и 4-та минута. На двобоя 10 минути до края, така да очакваме ли малко повече агресия да вложат двата отбора последните минути на това време? Надявам се наистина темпото малко да се дигне. Така последните 10 минути така лек превес на отбора на Черноморец, който имаше така няколко ъгла, 2-3 атаки фангови, които не можаха да завършат с добро центриране. Грубо казвам, 60-40 владения. Да, малко така, по-активна не, но повече притежание на топката с повече атаки. Много статични положения, глави, но така, поне до момента не водят до нищо, справят се старозагорци. До момента чисто гола ситуация и двата отбора нямат. Изключваме две типа падения, които, както казахме, бяха правилно отменени заради засада. Макар че ако така почитател на футбола не гледа двобой и му кажеш, че има два отменени гола, реакцията е малко по-друга, но... Да, в случая бяха така и двете ситуации са 100% засади, така че... Ами добре е сменят фронта на атаката, опитват се така... различни варианти, ама до момента мога да кажа, че защитата така взима превес над атаката. Два-три пъти вече забелях такива изсипани топки към Златев, така смятам, че са удачни при оглед, че са много здрави физически двойките централно. Може би търсят пас, който да мине зад гърба на цялата защита, тъй като Слава Златев. И трудничко, да. Но за момента, да, тези топки не са толкова прецизни да паднат зад тях и двамата централни са доста високи, които убират с глава всички тези централи. Сега трябва да отбележим едно много хитро изиграване на Ангел Генчев, централен нападател на Берое с пета, но неговият съборник не се усети да тръгне на време. Така опитват се да играят и по-атрактивно за малцината зрители. Мисля, че около стотина най-верни привърженици тук, въпреки работния така междинен кръг. Отново Милушев да проследим тази атака на Черно море. Тук и Берое, мисля, че си попречиха двама играчи в Черно. Доста се струпаха в средата на тяга, където е доста гъсто и определено трудно може да се случи някаква ситуация през 5-6 човека такъв тънък пас да се излезе в гола ситуация. Сега интересно виждам, че Рибарски привика своя играч пред теб. Дали пък няма да рискува да направи последните минути на първо по време? Малко странна смяна, обикновено ми се прави. Ако няма здравословен проблем, не знам каква е ситуацията. Както гледам номер 8, Стоян Иванов. Той е от играча, на който трябваше да обърне малко повече внимание. Да, който е бил с подготовка с мъжки отбор, възможно е да има някакъв проблем. Така се подготвя номер 10, Бранислав Ботев. Виждам, че и делегата е на крака, че явно ще има принудителна смяна. Да, явно ще има, но ще видим кой точно ще бъде сменен футболист. Точно така, номер 10, Бранислав Ботев ще се появи на терена в тази 38 минута. Да видим кой ще напусне. Номер 8. 8-я, да, със сигурност, Стоян Иванов. Ами така и за тебе като треньор едва ли е приятно така с оглед? В края на повремето да се случи. Всяка една такава контузия, дали е в началото на повремето или второто повреме, не е приятна, когато е принудително. Имам предвид, че остават малко минути, може по-правилно да прецениш на почивките, но пък остават така, в тези минути може да се случи нещо. Да, неприятно е. Особено ако не си готов да... Футболисти, които са на резервна скамейка, не са заграли, много трудно се влиза. Не, аз видях, че реагира при някои минути, все пак успеят и човек да загрява, но едва ли е достатъчно. Да, може би предварително е си имал някакъв проблем, както при нас, примерно Павло Пасов, който се очакваше евентуално да има проблем, но за сега той не дава признаци, че е. Да, преди малко едно от единоборствата пак видяхме, че е така по-здрав се оказа
защитника на Берун успя да... От футболисти, избути, които разчитат така на силовите единоборства, здрав физически. И малко повече от 5 минути до края на това първо полувреме. Така наблюдаваме очакване с интерес за Овой между отборите на Черноморе и Бароев. Елитната юношеска футболна група до 19 години. За сега 0-0. Да се надяваме, че всички са оставили. По-интересно да бъде след почивката. Нарушение сега и така, предупреждение, само устна забележка на номер 10, който влезе буквално преди минута Ботев. Нарушението бе срещу Кристиян Парашкалов. Той знам, че е мъжко момче, така че се изправи веднага. А малко необмислено влизане на футболиста на Берое. Закъснял. Сега нарушение в атака. Да, на Радослав Златев. Той също е един от играчи, от който да, трябва да очакваме така интересни ситуации. Да, в принцип е футболист, който може да играе един на един, така добра бързина. За съжаление, до момента все още не го е показал. Сега зърнах за момент много интересен диалог между Мартин Христов и Иван Николов. По езика на тялото разбрах, че и двамата така здраво ръкомахат. Не са доволни от това, което виждат до момента. Ами, нормално по принцип. Да казвам, самия матч темпото не е високо, така доста предпазливо се играе. Доколкото познавам колегите, едва ли това са били указанията. Да очакваме ли разбор на висок тон с облекалната? Еми, предполагам, че обърна внимание на момчета, че за да победиш трябва така доста повече малко агресия. Да вложиш повече. Да, повече агресия, повече движение, по-голяма скорост. Няма как да се случат нещата, ако не го търсиш това нещо. Да, предполагам, че и зрителите няма са недоволни при едно равенство 3 на 3, например, но при 0 на 0. То винаги, когато има много гол, е за зрителите и за публиката е предполагам, по-интересно. Че, да, почитателите в Стара Загора са на друго мнение. Сега е хубава атака тук за Берое. Добре се намесиха в последния момент защитниците и да, силно изритена топка напред, да видим. Бързо изпълнение на статично положение, което зад цялата... Тук Павел Георгиев добре отне топката чисто и тук паса към Павло Пасков. Това, което казах, явно съдебни е такава грешка, за да може да направи бърза атака. В момента имаше такава ситуация, но паса беше така доста неточен. Парашкел сега добре пресече това подаване, но отново всичко се движи така в... пред наказателното поле на Берое и там приключва всичко по-опасно. Отново Парашкелов. Тук доста е населено, както и ти каза. Едва ли мога да се случи нещо, но... странично хвърляне само за Черноморе. И добро заставане на защитника на Берое. Да, добре гардира топката. Малко избърза хвърлянето на тъча. Мартин Милушев още не беше си така... осигурил добра позиция и лесно губене на топката. Около 3 минути до края на редовното време, не знам дали ще има продължение, може би там заради травмата или за смяната, около 1 минута може би. Ами да. Обикновено чуваме от треньорите да подвикват за втора топка. Защо е толкова важно втората топка да се вземе? Вече първата. И по принцип първата топка винаги е спорна и в футбола не е толкова важно във въздуха кой ще вземе първата топка. Важното е отскочилата топка, кой ще стигне първо до нея. След като от там нататък можеш да развиеш топката да е в тебе, да я притежаваш, да развиеш ситуация и бърза атака. Затова доста държим треньорите за тази така наречена втора топка. Да, доста често се чува. Първа топка е така предимство и всяване на респект, така горе-долу се каже, спрямо другия отбор, че можеш да печелиш тези въздушни единоборства. Но по-важно е втора топка да спечелиш, за да остане топката притежание. Само когато притежаваш топката, тогава можеш да създадеш положение за гол. И надявам се и малко повече точни удари да си пожелаем през второто по време. Последни 2 минути, уважаеми зрители, Черноморе и Берое продължават да играят при 0 на 0. За сега
отчетохме два отменени гола, но напълно заслужено. Имаше засади и предвети попадения на моряците. Беро е само една по-сериозна опасност. Не можаха да стигнат и след само един точен удар. Така че това, ако няма удари, няма и попадения. Надявам се да има. Така е. Ами очаквам да видя, така, делегата поне не е показал до момента, че ще има добавено време. Надявам се, че може би няма да има продължение на тази първа част. Е, сега на грешка на капитана на Бюро е възможно за Павло Пасков, само обаче срещу четирима. Така бе застигнат от заре, мисли, че можеш ли да отсури нарушението, главен съдия? Ами, според мен се подхлъзна дано да не е. Трябва и да спре играта, тъй като и двамата са на терена. Павло Пасков и номер 19 от Бюро е Мартин Маринов. Дали пък няма да се наложи медицинска помощ сега и на двамата. Съдията не разрешава обаче поне на този етап медицинското лице да се появи, ама няма нищо сериозно. Стана такъв неволен сблъсък, който нямаше умисъл и в двамата състезатели. Хубавото е, че както каза и ти в началото, след такова единоборство си подават ръка и това са нормални неща, които се случват в футболната игра. Хубавото е, че двамата продължават без... Да, накуцвайки, но останаха бързо. Без сериозни последствия. Ето това е тук добър жест. Фейерплей, върнаха топката играчите на Черно море към съперника. Последни секунди, поне според мен. Така, като гледам главен съдия Красимир Кръстев. Не дава основания за продължение поне на този етап. Погледна и часовника си. Ето го и последния серийски сигнал. Това първо по време. Отборите на Черно море и Берое се разделят след 45 минути при нулево равенство. Нямаше много положения. Сега ще ви покажем най-интересните от тях. След кратка пауза отново ще се върнем тук на стадион Корабостроител, за да проследим и втората част между двубоя на моряците и тима от Стара Загора. Yeah.